Младежки глас за вас! Вие сте с програмата на Радио Русе. Следват минутите на рубриката Младежки глас за вас. В студиото са Антоанета Николаева и Сибил Бойчев. В началото започваме с една покана, която ще чуем от Антоанета и която е свързана с най-близката инициатива на Сдружението. Каква е тя, Тони? Каним гражданите, които проявяват интерес, да превърнем Киев в едно приятно място, да заповядат на 31 октомври от 11 часа и е по възможност да носят чували за смет и ръкавици. Сибил, младежка зона вече е факт. Кое е най-новото там? Миналата седмица снимахме поредното издание на Младежка зона, която тема беше за или против униформите в училище. Получи се една доста интересна дискусия в нашия офис и самото предаване ще бъде качено в интернет тези дни, така че всеки ще може да го гледа онлайн. Въпроса за униформите, въпроса за агресията обаче е една от темите, които Младежки глас извеждат като тема на дневен ред. Доколкото разбрах, вие сте обмислили и конкурс на тази тема. Малко повече да ни кажете. Самият конкурс вече тече. Сега съвсем наскоро ни потвърдиха официално и първите награди, които са предоставени от Студентски съвет към Русенския университет Ангел Кънчев. Това ще бъдат до 5 смартфона или таблети за първо място, за класираните на първо място. Според зависимост дали сме възможност да бъде и цял отбор от 5 човека, и както и индивидуално. Целта на конкурса е да се даде шанс на обикновено най-често засегнатите от този проблем от агресията в училището, това са учениците и учителите, да дадат съответно техните виждания за решаването на този проблем. Замисълът е, че те като пряко ангажирани ще видят някои детайли, които ние като странични наблюдатели няма да можем да видим, и оттам ще проистекат едни наистина хубави инициативи. Те естествено ще бъдат публикувани на сайта на кампанията, където ще може също така и други училища да видят и ако им харесат да вземат пример от тях и да ги реализират. Отделно първите трима победители, т.е. на първо, на второ и трето място класираните, ще ги очакват още награди, където също така партньор са ни Сдружение Българо-румънски трансграничен институт по медиация, които осигуряват екскурзия за всички победители, както ще бъдат проведени редица обучения. Имаме голям кръг партньори, които подкрепят тази инициатива, сред които включително и евродепутат Мария Габриел. Така че наистина ще го доведем до успешно реализиране на поне 3 кампании против агресията в училищата. Ще напишем и доклад накрая, който ще отчетем дейностите, до какви резултати са довели различните кампании. Като цяло тук търсим индивидуалността в всеко едно училище. Би трябвало да се подходи по различен начин, понеже всеки един човек е различен. Няма как просто шаблонно да се каже това е начинът за решаване на проблема. И точно по този начин, чрез тази индивидуалност, се надяваме да решим по-адекватно проблемите, свързани с агресията в училищата. В рамките на вашето сдружение има различни клубове. Един от тях е клуб юрист, затова се обръщам към Тони, която е юрист по образование. Предстои такава среща на клуб юрист. Утре ще се проведе поредното събрание на клуб юрист към Сдружение Младежки глас Русе. На събранието ще се обсъдят няколко идеи. То ще се състои от 18:30 часа в обучителния център на Сдружението. На събранието ще бъдат обсъдени няколко идеи, свързани с създаването на съвет за защита на студентските и ученическите права, с функционирането на замислената правна клиника и с развитието на конкурса за кампания против агресията в училищата. Каним всички, които желаят да участват в дейността на клуба, да заповядат. Аз ще допълня относно съвета за защита на студентски и ученически права. Там вече сме привлекли като партньор Съюза на учениците в България, който тепърва се създава. Имаме тяхната подкрепа. Те ще подкрепят тази идея. Също така водим преговори отново с евродепутат Мария Габриел, която на
до този етап идеята и допада и я подкрепя. Съответно ще видим как ще го дореализираме този въпрос. Относно правната клиника, имаме вече сключено партньорство с адвокатска колегия Русе и в формата, в който ще функционира тя, ще е полезна не само за гражданите, но и за студентите по право. И към финал на нашия разговор да завършим с това, с което започнахме. Една покана за инициативата, която предстои. Говорим за екоакцията да почистим Русенския кей. Каним всички, не само всички установители, но и гражданите, които проявяват интерес, да превърнем кея в едно приятно място, да заповядат на 31 октомври от 11 часа и по възможност да носят чували за смет и ръкавици. И една покана от мен, следващия път, когато видите боклук на улицата, вземете и го изхвърляте в кошче. Благодаря ви, Антоанета Николаева и Сибил Бойчев в рубриката Младежки глас за вас.